Ето нещо ново, което за първи път го има в България. Това е емаскатор. Продукта на Pentrio, с който ще може да облепяте много бързо врати, стени, тавани, каквото е необходимо преди да бладисвате или пък да шпаковате. Състои се от дръжка, държач за тиксо, държач за хартия и нож. Като ножа го има в два размера, за малки хартийки и за големи хартийки. Малката хартийка е тази, големите хартийки са ето тези. Хартиите от едната страна са импрегнирани, точно от тази страна, от която ще пръска боята, за да може да издържат и да не подгизват. Може да се ползва с всяка широчина хартиено тиксо и на ножчето си пише 24, 36, 48 или 60. Дори има и допълнителни дупки за повече, ако е необходимо, но няма как да е необходимо повече. Стандартното тиксо е 48, както знаете. Сглабянето става изключително лесно. Взимате хартията, слагате я на шпулата, която е за нанизване. Има тук едно езиче, което натиска. Дърпате го, нанизвате хубаво хартията до края. Взимате си хартиеното тиксо, слагате го на шпулата тук, където е, където влиза шпулата държача. То влиза доста трудно, да знаете, за да не ви падне тиксото, така че го натискате и него хубаво. Дърпате тиксото, има откъде да влезне тиксото, специално място откъдето да влезне, и след това го залепете за хартията. Ето така, и сега когато дръпнете, имате хартия с тиксо директно, която я късате много прецизно и много лесно. Как става бързото опаковане? Това може да си го ползвате, е така си покривате ключовете, ако искате. Хващате си дръжката, хващате си тиксото, допълвате, прилепяте плътно до ъгъла, до където имате да облепяте, притискате, пускате надолу, облепяте. Стигате додолу, опирате ножа и късате. Притискате с ръка и вижте колко бързо става. И благодарение на това емаскаторче можете да маскирате всичко много по-бързо. Можете да го поръчате още сега от mana.bg. А ето и някои нови други неща, които също дойдоха с поръчката на Pentrio. Готините мистри, ъгловите валяци и феноменални баркалки за боя, шпаковка, отварачка за кутии, трионче някъде режда и стисквачка на валяци и отварачка за бутилки. А пък дръжката тук си имате опция да си сложите битове и да си ползвате тази шпакла като отверчица. В дръжката също може да си слагате други различни битове, така че това го ползвате като мултифункционална баркалка от неръждаема стомана. Можете да намерите тези неща съвсем скоро на mana.bg. Работете умно, а не трудно. Следвайте ни за още иновации от света на строителството.